Я да видим куша хапваме. Мусакичка. Ако ще риш бе, Калинки? Мусакичка? Не дей, тя за децата. Остави я. Филия. Няма какво да идам до вечера, айде сега остави я. Айде си направим кафенце. Калинки, какво отваряш? Ще спрай кафе. С мляко. Не. Това мляко аз съм купила утре за палачинки, ще правя на децата. Или с вода. Не дей с мляко, моля ти са. Чакай. Има ли други банани? Или той май не е ли той е последния? Това е да. Не дей, че аз на децата давам капсулите с банан, а утре няма как. Не ми се ходи до магазина. Моля ти са. Габче! Да? Кои капсули трябваш да взема след обяда? Избери си. Какви си вземеш? Няма проблем. Зелената. То човек да го страх да си вземе нещо. Няма страшно, спокойно. Имаме достатъчно за всички. Вземай.